При момчетата 13-14 години Димитър Димитров спечели два сребърни медала на 100 метра гръб и 200 метра гръб. Според мен се представих много добре, можех да се справя много по-добре. Първият ни беше много по-добър от мене. При момичетата Йоанна Димитрова спечели сребърен медал на 400 метра съчетано и бронзов на 200 бруст и 200 съчетано плуване. Димитрова коментира и кой медал смята за най-ценен от държавното първенство. Сребърният медал, защото е на любимата им дисциплина 400 съчетано. Иляна Елчева е с два бронзови медала на 200 бруст и 400 съчетано. Рени Колева сподели, че е доволна от бронзовия медал на 200 метра свободен стил. В отборното комплексно класиране Траяна е на 8-ма позиция, а в класирането при момичетата завърши на 4-то място. Надминаха очакванията нашите състезатели, представиха се, бих казал, чудесно. Очаквахме 2-3 медала, но видяхме какво се случи. Надяваме се от тук нататък да повярват в себе си тези деца и да дадат още по-добри резултати на летните шампионати. От 28 февруари до 2 март ще се проведе и държавното лично отборно първенство за юноши и девойки старша възраст.